Христос е пословица, че он е зеркало в една колеро за крило. Щом сме живи, няма как. Благодаря ви, професор Стоянов, за поканата да представя своята кратка беседа пред новоуважаемата публика, пред нашите старейшини, старейшините на нашия университет. Действително съм поласкан от възможността да се представя пред вас и да говорим по една наистина много интересна, много актуална в последната година тема, темата за Украйна. Буквално вчера в информационното пространство се появи една информация от новия министър на икономиката и икономическото развитие на Украйна. Това е един от тримата чужденци в правителството на победилата Майданна революция. Та същия този министър на икономиката обяви, че практически икономиката на Украйна е в банкрут, в фалит. И на мен ми се ще сега да разгледаме действително причините за това, което се случи в тази много близка нам страна. Причините, започвайки от историческите корени на случващото се и разбира се най-съвременните проекции на това, което ние наблюдаваме в Украйна. Една от бившите, една от големите бивши съветски републики. И в тази връзка, уважаеми старейшини, ще акцентирам вниманието си на няколко основни пункта. Аз съм ги посочил. Най-напред ще потърсим историческите аспекти на проблема за разделението на украинското общество, на украинския народ. След това ще си позволя да поговоря за проекта, наречен Източно партньорство, както и за успешната реализация на поредната цветна революция в определена част от света. Ще разгледаме реакцията на източния съсед, на големия източен съсед, на Русия. Ще разгледаме някои аспекти от бушуващата все още гражданска война в източна Украйна най-вече и ще поговорим за режима на взаимни санкции между западния свят и Русия от друга страна. Така, добре са дошли и нашите гости. Вече започнахме темата за Украйна, така че спокойно си настанявайте. И така, уважаеми старейшини, преди всичко бих искал да започнем с историческите аспекти на проблема за разделението на украинския народ, на украинското общество. Защо се случи така, че в днешните дни, в съвременната реалност, наблюдаваме една наистина ужасяваща братоубийствена война между хора, които се наричат украинци. Както на изток, така и на запад, хората, които живеят на тези територии,
са горди да носят това име украинец. Въпросът е, че в това понятие всяка една от тези групи разбира определено съдържание, което действително се различава едно от друго, докато да речем в Западна Украина, когато казват аз съм украинец, те имат предвид, че аз съм различен от руския свят. Аз съм различен от руснаците, различен съм от културата на руснаците, нямам нищо общо с техните навици, традиции. С една дума, аз съм западноевропеец и цивилизован човек. Докато украинците в източна Украина, когато говорят с гордост, че са украинци, те имат предвид това, че те са най-близкия по дух, по традиции, по менталитет, по култура, по езикови традиции, разбира се, народ, до руския народ. Практически от тук идват и сериозните проблеми, сериозните разногласия вътре в самата страна и тези разногласия се крият още в историята на тогавашната Руска империя. Знаете, че в средните векове и до края на 19 век всички страни се изграждат, се формират на основата на племенното родство и на общата религия. И практически вече към средата на 19 век ние имаме ярко изразени такива религиозни империи. От една страна Османската империя, в чието предели ние сме живели и където властва главната религия исляма. Свещената Римска империя на германската нация, която официално престава да съществува към началото на 19 век, но която в последствие е наследена от Австро-Унгарската империя, там властва католицизма и третата велика религиозна империя, това е Руската империя, така наречения Трети Рим, там съответно властваща, доминираща е православната религия. Практически по това време всички северни славяни, които са били православни и които са били в рамките на Руската империя, те са се наричали русини. Русини, по-късно руснаци. Голяма група от славянско население, говорещо така руски език, средновековния руски език, обаче е живеела и в пределите на Австро-Унгарската империя, днешната Галиция, територията на Галиция. И докато Русия активно сътрудничи, Руската империя активно сътрудничи с немския, с германския свят, това население не е било проблем, но в момента, в който към началото на 19 век Русия все по-явно започва да се преориентира към Британската империя, това е свързано с големите реформи на Александър III, император Александър III и един от неговите емблематични министри, Вите. Та, в момента, в който Британската империя засилва все повече позициите си в Русия, постепенно, усещайки загубата на влияние, Германската империя и нейният най-близък съюзник, Австро-Унгарската, започват да предприемат конкретни действия, за да влияят и по-активно да асимилират населението, православното население, православните славяни, които живеят по това време в източните предели на Австро-Унгария. Този процес се засилва твърде много в началото на 20 век, когато вече Русия ясно е очертала своите геостратегически приоритети
и особено с началото на Първата световна война, когато, ние знаем от историята, Русия влиза във войната на страната на Антантата, на страната на Британската империя и на Франция, срещу централните сили в лицето на Германия, Австро-Унгария. Практически, точно в този период, започвайки от 14-та година, в Австро-Унгария стартира един действително много силен процес на асимилация на тези източни територии, населявани предимно с православно население. Използват се вече добре разработени теории, които са били лансирани преди това най-вече от различни полски общественици, които са твърдели винаги, че южните русини имат сериозна разлика по отношение на северните, населяващи така наречената Московия. Интересен факт е, например, че в тогавашния Львовски университет, който се намира на територията на Австро-Унгария, работи един по-късно достатъчно известен съветски учен, стигнал до титлата академик на Съветската академия на науките, това е Грушевски, който, пак подчертавам, още в рамките на Австро-Унгарската империя започва създаването, проекта по създаване на официален украински език. Това е в началото на 20 век. Както вече споменах, същият този учен след това в рамките на Съветския съюз получава достатъчно много почести и стига до преклонна възраст като академик на Съветска академия на науките. Така че виждате, че практически този процес не е от вчера и от днес. Тази непрекъсната асимилация на православните русини, пак подчертавам, говорим за религиозна най-вече принадлежност, а не за национална принадлежност, тъй като ние знаем, че националната идея, революцията, свързана с националната идея, идва някъде към средата на 19 век, когато най-напред Гарибалди в Италия обединява отделните разпръснати малки италиански княжества и на основата именно на националната идея изгражда бъдещата национална държава Италия. Добре знаем, че нашите българските революционери също са достатъчно добре запознати с делото на Гарибалди и за тях той е един наистина голям и светъл пример по пътя към национално освобождение. Практически нещо подобно, такава национална идея започва да се развива и в пределите на Западната Руска империя към началото на 20 век. Отново подчертавам, особено в условия на противостояние между централните германски империи и Руската империя на изток. Хората, които са приемали да се покръстят в католицизъм, започват да бъдат наричани украинци, а въобще религията се нарича греко-католическа религия. Тя е много разпространена в днешна Западна Украина. Вие ще видите, ако се разходите в тази страна, ще видите, че външно практически между православните християни и християните от така наречената греко-католическа църква няма никакви различия, т.е. църквите са еднакви, същата архитектура, същата вътрешна обстановка в самите църкви. Разбира се, обрядите вече са различни и съответно тези вярващи се подчиняват на католическия папа. В днешно време, това също е интересно да се спомене, православните, които все още са мнозинство в Украина, също са разделени между две течения. От една страна е традиционният Московски патриархат,
който има позиции практически в цяла източна Украина, но от друга страна става все по-мощна местната украинска православна църква, която беше създадена буквално с разпадането на Съветския съюз. При нас, ако си спомните, преди 20 лет имаше някакви подобни проблеми, когато разколниците с Христофор Събев начало се опитаха да направят нещо подобно, но там този процес е стигнал достатъчно далече и днес православните в Украина също не са единна конфесионна група, те не са единни в своето учение. Да речем, в новогодишното си послание патриархът на тези украински православни християни, анатемоса, да речем, Путин и въобще целият руски народ, но това са такива подробности, които предполагаме прави и вас ви интересува чак толкова много. Така че, когато Първата световна война започва през 1914 година, първите проявления на, дори може да се каже, геноцида към православните жители на Австро-Унгарската империя се състои в това, че именно на територията на тази страна са създадени първите концентрационни лагери, познати на човечеството, като през тях минават около 400 000 православни русини, руснаци. Съответно, има отделение за деца, за жени. Това е известно. Треблинка е единият концентрационен лагер, другият Темелин. Мисля, че в интернет бихте могли да намерите достатъчно много информация. Така, по-нататък, когато Първата световна война вече е в разгара си, този процес на асимилация, на покръстване, на преминаване към католицизъм на тези западни русини продължава с още по-голяма сила, като процесът на формиране на украинска нация е, може да се каже, почти завършен с окупирането на територията на днешна Украина от германските войски. Знаем, че след Брестския мирен договор, когато Съветска Русия се изтегля от войната, оттегля се от бойните полета след Октомврийската революция, германската армия заема територията на днешна Украина и настанява в Киев своето марионетно правителство, което се състои от ярки националисти, предтечи на днешния национален герой на Украина, Бандера, Шуркевич и така нататък. След като обаче гражданската война в младата съветска държава приключва и след като Украина отново е върната в състава на Съветския съюз, Ленин и тогавашното ръководство на болшевишка Русия, за да покажат уважение, респект към местния пролетариат, който се сражава на страната на болшевиките, съхраняват тази линия, този тренд на развитие на украинската, на украинското самосъзнание, на украинската държавност и практически оттам насетне в продължение на всички 7 десетилетия на развитие на Съветския съюз, украинският елемент присъства много силно в Съветска Украина. Населението е обучавано активно в украински език, развива се украинската култура. Ето един прост пример. Дори по съветско време в метрото в Киев станциите се обявяваха на украински език, а не на руски. Въпреки че, разбира се, имаше и достатъчно руски училища, въпреки че около 75% от населението и до днес
използва в всекидневната си реч повече руски, отколкото украински език. И в тази връзка, предполагам, за вас е интересна историята на Крим. Крим е, поне в съзнанието на руснаците, сърцето на руската държавност, тъй като при Екатерина Велика той е отвоюван от турците, от Османската империя и съответно се превръща в една от основните южни територии на голямата руска империя, където са всички резиденции, летни резиденции на императорите, където се води много активен светски живот, където активно се развива селско стопанство, виноделие и така нататък. Историята на Руската империя е свързана и с славната, въпреки и загубена Кримска война, когато руските войници храбро се сражават срещу обединените сили на Британската империя, на Франция и на Турция. Знаем, че тогава Русия губи войната. По-късно Крим се държи изключително храбро и по време на съпротива срещу хитлеристските пълчища. В крайна сметка, след края на Втората световна война, Великата отечествена война за съветските народи, Крим се превръща в нещо като символ на руско-украинската дружба и именно в този контекст, когато се празнува, когато се чества юбилея 350 години от създаване на Киевска Русь, тогава Хрущов, който е етнически украинец, прави един символичен жест и преписва административно Крим в състава на Украинска съветска социалистическа република. Тоест, това е чисто символичен административен жест, който дори не е издържан конституционно, но пък показва, или поне такъв е замисълът на тогавашното ръководство, е искал да покаже многовековните, здрави връзки между двата народа, двата славянски народа, които по това време, заедно с беларуския, изграждат основата, изграждат ядрото на Съветския съюз, на съветската държава. Знаем, че преди две десетилетия с разпада на Съветския съюз, всяка една от тогавашните съюзни републики получи своята възможност, своя шанс за независимо развитие от останалите, като това в пълна степен важи, разбира се, и за Украина. От тази схема ми се ще да ви покажа още веднъж огромните разлики, които съществуват все пак между отделните региони на Украина. Виждате, това всъщност показва процента гласуващи по време на предпоследните вече избори за президент, когато кандидатите от една страна Тимошенко и от друга страна Янукович се бяха представили пред украинския народ. Виждате, че от една страна Янукович събира най-много гласове в регионите Донецка и Луганска област, това, което е в тъмно-червено, и в Крим, автономен Крим. Като от друга страна Тимошенко пък събира най-много гласове в западните региони на Украина, Галиция, Львов, виждате това, което е отбелязано в тъмно-синьо. Между другото, както вече споменах, един от най-големите герои на съвременна Украина би трябвало да бъде именно Владимир Илич Ленин, тъй като той действително дава пълни права, дава възможност за развитие
и на украинската държавност, и на украинското самосъзнание. И в тази връзка будят недоумение тези явления, свързани с масовото разрушаване на паметниците на Ленин. В тази връзка е интересно да се спомене, че всъщност голяма част от Западна Украина е присъединена към държавата Украина, към тогавашния Съветски съюз, именно благодарение на дипломатическата игра на Сталин, който преди Втората световна война, във връзка с пакта Молотов-Рибентроп, връща практически територии, принадлежали на Руската империя, и ги включва в състава на тогавашна Съветска Украина и Съветска Беларусия. Но след като тези бивши съветски републики получиха възможност за самостоятелно развитие, естествената посока, която виждаха гражданите на тези страни, беше посоката към интегриране с Западна Европа, с Европа, европейските ценности, европейската цивилизация. В тази връзка беше съставена и така наречената програма Източно партньорство, която имаше за цел именно постепенно въвличане на все по-широки маси от населението към идеята за обединена Европа под шапката, разбира се, на западноевропейските ценности. Всичко това беше реализирано конкретно във връзка с процеса на асоцииране на Украина към Европейския съюз. Този процес беше повсеместен. Той се провеждаше от всички последни правителства, включително и от сваления неотдавна Янукович, като пропагандата в тази посока беше достатъчно мощна, населението беше подготвено, че перспективата за Украина е единствено и само в Европейския съюз, въпреки че традиционните връзки на Украина с източния съсед са изключително силни. Ние ще кажем нещо повече малко по-късно. Въпросът е в това, че в периода, буквално на последните месеци преди официалното подписване на тази асоциация, а тя трябваше да бъде подписана на една от поредните срещи на върха в Европейския съюз, в Вилнюс, там трябваше да се направи това подписване, та буквално една седмица преди официалното подписване, президентът Янукович даде поръчение на тогавашния министър-председател на Украина да оттегли временно да прекрати всякакви по-нататъчни действия и процедури по подписване на съответния документ, като това беше продиктувано от една много силна, мощна активност на колегите икономисти, както от Украинската академия на науките, така и руски икономисти, начало най-вече с известния академик Сергей Юрьевич Глазев. Това е един сравнително млад икономист, но вече академик, който също е с корени от източна Украина и който заедно с своя екип, заедно с екипа учени от Украинската академия на науките, бяха направили съвсем конкретни анализи и изчисления, които показваха, че само привеждането на стандартите на украинската икономика към европейските ще струва на страната около 300 милиарда долара. Беше необходимо Украина да излезе от зоната за свободна икономическа търговия, свободна икономическа зона с Русия, с Беларус, с Казахстан. Това беше едно от основните изисквания, за да може да влезе в зоната на Европейския съюз, икономическата търговска зона. Разбира се, фактът е, че украинското общество не беше подготвено за такъв рязък
завод, при това буквално една седмица преди всички тези така да го очаквани събития, свързани с подписването на тази асоциация. И на 21 ноември в Киев най-напред студентите излязоха на площада, излязоха с една надпартийна инициатива, която обаче постепенно се беше изживя своя живот и постепенно тези млади протестиращи вече бяха готови да се приберат по общежитията си, по университетите си и да се примирят с това, че перспективата пред Европа става така се отдалечава, става леко имагинерна. Фактически, точно тогава се включиха тогавашните опозиционни сили, които изпратиха своите силови отряди на площада, на централния площад, където бяха студентите. Точно по това време пък Министерството на вътрешните работи на Украина пък подготви своите специални отряди, които трябваше пък да разчистят площада. Срещнаха се силовите групировки на официалната държавна власт и съответно на опозиционните сили. И тогава за първи път се заговори за жестокости, за репресии по отношение на участващите в Майдана, така наречения Майдан, украински граждани. Постепенно ситуацията твърде бързо ескалира. Много европейски и американски действащи официални политици решиха, че Украина е тяхна кауза и също се включиха в протестите. Спомняте си прословутия рейд на Кондолиза Райс, която раздаваше бисквитки на протестиращи и на милицията. Но фактът е такъв, че към 19-20 февруари, ситуацията вече беше достатъчно нагнетена, достатъчно много провокации имаше от страна най-вече на протестиращите, като тези провокации достигнаха връхната си точка, когато в нощта на 19 срещу 20 февруари по милиционерите и по част от протестиращите започна да се води снайперски огън. Около 25 служители на сигурността загинаха. Около 100 човека от протестиращите също бяха убити от тези неизвестни снайпери. И практически това вече доведе ситуацията до крайна ескалация. Тук се заговори вече за кървав вариант на събитията, което принуди двете противоборстващи страни, от една страна Янукович като официален президент на страната, от друга страна опозицията, да седнат на масата на преговорите и с посредничеството на трима от най-влиятелните европейски посланици, това бяха посланника на Полша, на Германия и на Франция, да подпишат на 21 февруари съглашение за прекратяване на протестите. От своя страна Янукович се ангажира да изтегли всички специални части от центъра на Киев и да ги изпрати в местата на постоянна дислокация. Това беше петък вечерта. Петък Беркут, така наречените специални сили на милицията Беркут, се оттеглиха, вътрешните войски също се прибраха по казармите си и съответно президентът Янукович замина с вертолета си в Харков, където трябваше да проведе среща на партийния актив на своята партия. След като обаче централната част на Киев беше освободена от правителствените сили, активистите, въоръжените активисти на Майдана отказаха да се разотиват. Вместо това
те насочиха своите сили към опразнените държавни учреждения, към Върховната рада, парламента на Украина, към президентството и практически ги завладяха. Още на другия ден, в събота, президентът Янукович на 22 февруари даде официално изявление, в което каза, че според неговите сведения в Киев се подготвя смяна на властта. В крайна сметка, неговите думи вече нямаха никакво значение, тъй като в неделя окончателно Върховната рада, която се беше събрала на извънредни заседания, прекрати неговите пълномощия. Разбира се, процедурата не беше такава, каквато е по конституция, но в крайна сметка има една максима, че победителите не ги съдят. Янукович беше подложен на преследване. Той беше принуден да се крие в различни региони на източна Украина, като в крайна сметка потърси закрила от Русия, която съответно го изведе от страната и по този начин практически беше избегнат варианта на така нареченото публично опозоряване по модела на Кадафи. Спомняте си как Кадафи беше хванат, беше разтерзан от разбунтувалия се народ. Нещо подобно се готвеше и за Янукович, но той се измъкна. И от тук насетне нещата вече започнаха да се развиват по начина, по който ние ги наблюдаваме. Най-напред бяха проведени президентски избори, на които спечели Пьотър Порошенко. Това е един от най-активните участници в последните събития, бивш кадър на партията на регионите, т.е. партията на Янукович. Той е един от създателите на тази партия и един от активните участници в управлението на Янукович. Интересен факт е, че в началото на управлението на същия този последен президент, който беше свален, Порошенко има около 700 милиона долара активи, като един от сравнително големите олигарси на Украина. Сега, преди да застане на президентския пост, вече неговите активи се оценяват на 7 милиарда долара. Така. След като се случиха всички тези събития обаче и след като първите действия на новия, в кавички да го наречем, тъй като все още не беше до край изчистен от старите фракции, парламент на Украина, започна да приема своите така, нови решения. Първото такова решение беше за отмяна на специалния статус на руски език. В Украина имаше такъв закон, според който всяко малцинство, етническа общност, която наброява над 25% от местната общност, получава право да говори с държавната администрация на своя майчин роден език. От същото право, между другото, се ползват и нашите сънародници в Бесарабия, бесарабските българи. Но, фактически, едно от първите действия на тогавашната Върховна Рада беше да отмени това постановление, този указ, който беше действащ до момента, което предизвика острата реакция на всички източни региони в Украина, които, както вече споменах, преобладаващо използват руски език в своето всекидневно общуване. Съответно, тъй като Крим в състава на Украина се ползва от един особен статус, той е автономна република, беше автономна република в състава на Украина със собствен парламент, избиран от местното население. И тъй като това население и този парламент показаха ярка антимайданна риторика, действия,
Съответно, активистите на Майдана, на Киевския Майдан, решиха, че ще се организират, ще изпратят така наречените влакове на дружбата, които ще влязат в Крим и съответно ще потушат надигналото се народно недоволство. Пак казвам, всичко това го говоря по този начин, с този език, тъй като действително Украина е силно разделена и емоционално, и културно, и цивилизационно. Тоест, нещата, които са добри за определена част от територията, са крайно негативни, крайно неприемливи за други части. Същото се получи и с историята с Крим. След като в Киев властта взеха проевропейските сили с активното участие на различни неонацистски движения, най-вече Правия сектор, Десен сектор, партията Свобода и други подобни, съответно населението в източните региони на Украина се изправи при това масово в знак на съпротива, на протест от това, което се случва в Централна и Западна Украина. Парламентът на Крим, който вече ви казах, е избран през 2010 година в естествения процес на политическия живот на автономната тогава Република Крим, реши, че ще се организира референдум, който първоначално имаше за задача да разшири пълномощията на Кримската автономия по модела от 1992 година. Това е всъщност първата конституция на Крим. По-късно парламентът разшири своите въпроси към народа, които смяташе да зададе по време на този референдум и фактически формулира едни окончателни питания за този референдум. Първият въпрос беше дали жителите на Крим са съгласни с обявяване на независимостта на полуострова и вторият въпрос беше дали кримчани желаят да се включат в състава на Руската федерация. Беше проведен такъв референдум. Участваха около 80% от гражданите на Крим и около 92% от тези участващи на референдума се обявиха за независимост на Крим и за влизане в състава на Руската федерация. Подобни процеси се развиха и в източната част на Украина. Най-напред възстана Луганск, след него го последва Донецк. Ситуацията силно ескалира на 2 май, когато в директен ефир около 200 човека бяха блокирани в дома на профсъюзите в Одеса и бяха изгорени живи. Всичко това се показваше на екран. Всичко се виждаше. Виждаше се как хората в ужаса си скачаха от високите етажи на горящата сграда и как долби доубиваха тези, които бяха организирали цялото това зрелище. Фактически много индикации показват, че като че ли всичко това, което сега се случва в източна Украина, е добре организиран сценарий, от който се ползват не само, разбира се, тези хора, които се стремят към някаква независимост, автономия и така нататък, но и централната киевска власт, която очевидно разбираща, че Украина е пред границата на пропаста, направиха всичко възможно, за да потърсят външния фактор, да потърсят външната сила,
която да представят като основен, като главен виновник за срутването на украинската икономика. Така, например, интересен факт е, че когато възстаналият народ на Луганск завзе сградата на Службата за безопасност на Украина, местната сграда в Луганск, там се оказа, че има един твърде сериозен арсенал от оръжие, което себе специално беше подготвен за определени цели. Един от емблематичните водачи на източното опълчение, Безлер или Беслер, наскоро пък в интервю обяви, че преди да стане президент на страната, Порошенко бил негов бизнес партньор по доставка на оръжия за опълчението, като той дори назова конкретни параметри, по които са се осъществявали сделките, каква е била цената за покупка на автомат Калашников 1900 гривни, на БТРи и така нататък, като той дори твърдеше, че последната авансова вноска от 450 000 гривни, която е преведена от страна на опълчението, така и не е получила стоков еквивалент. Така че във всички случаи, очевидно в условия на глобална икономическа криза и на все по-ярко задълбочаващи се негативни тенденции, не само местните политически и икономически играчи имат някаква заинтересованост от разклащане на положението в Украина. Очевидно, че се прави всичко възможно в последните няколко месеца да се предизвика прякото участие на Русия в този конфликт. Като че Русия и нейният президент за сега успяват да държат една дистанция, въпреки че официалната пропаганда в Киев непрекъснато повтаря и твърди, че се води практически война между Украина и Русия. Сега, интересен факт е защо е толкова важна източна Украина за всяка от противоборстващите страни. От една страна е интересно да се знае, че, например, когато се случиха тези събития във връзка с смяната на властта в Киев, първите реакции на населението в Крим, в източна Украина, тогава масовата психоза, мнение на украинците беше, че всъщност това са дотационни региони, които в общи линии живеят за сметка на централната власт. С една дума, хватит кърмит Крим или хватит кърмит Донбас. Тоест, очевидно беше, че отношението на западните украинци към тези източни и южни региони беше като към хора от втора ръка, втори сорт, втора категория. Не случайно тя ги наричат каларадари и със всеки други такива названия. Дори буквално вчера протече една борса, ярмарка, на която беше представен компот, наречен кръвта на руските бебета. Просто това са вече такива крайности, до които достига тази националистическа пропаганда. Но действително ситуацията е много тежка в това отношение. Съзнанието на хората е практически напълно под контрола на тези крайни настроения. И действително, поне в близкото десетилетие, едва ли източните и западните региони ще могат отново да живеят заедно. Въпреки че районът на Донбас е един от най-добре в промишлено отношение
развит регион на страната на Украина. Там, между другото, са концентрирани по-голяма част от машиностроителните мощности, металургията на Украина. Там се намира второто по богатство находище на желязна руда в света след Курската магнитна аномалия. И практически тези проблеми вече се виждат ясно и във връзка с това, че е все по-трудно да се осигурява енергийния баланс на Украина, все по-трудно е да се поддържа и снабдяването на населението с електричество, с отопление. Буквално миналата седмица се случи една сериозна авария в Запорожската атомна електростанция, която някои охарактеризираха като достатъчно сериозна, въпреки че не се стигна до някаква сериозна огласка на това, което се случи там. Във всички случаи обаче, в резултат от този конфликт се стигна до формиране на едно ново държавно образование, така наречената Новоросия, Новоросия. За сега тя се състои от две съюзни републики. Така, пак подчертавам, аз говоря, опитвайки се да разглеждам гледна точка както на източните, така и на западните украинци. Така че да речем, когато киевската власт говори за тези източни региони, те са сепаратисти, те са терористи. Когато съответно пък самите хора говорят или пък руските източници, те говорят за опълченци, за хора, които изграждат своята нова държавност. Този нов субект все още не признат практически от нито една друга държава в света, Новоросия, вече започва да живее свой самостоятелен живот и във връзка с това очевидно киевската власт официална разбра, че ще се наложи да се водят преговори, тъй като в началото тактиката беше за силово унищожаване на противника, силов разгон на демонстрации, изпращане на танкове, на артилерия, на самолети. Очевидно, че този начин на действие се оказа непечелиш. И в момента се води трети кръг на преговори, който има за цел окончателно да раздели враждуващите страни, тъй като за последните няколко месеца силите на новото държавно образование на Новоросия укрепнаха достатъчно мощно. Може да се каже, че армията на тази нова държава вече наброява около 50 000 добре обучени местни доброволци. Основно това са бивши миньори, които се вляха в редиците на това опълчение. Разбира се, много доброволци от Русия също се включиха на страната и това е интересно както на едните, така и на другите в този конфликт. В конфликта участват доброволци и наемници от много други страни, така например на страната на официален Киев се сражават много полски наемници, много доброволци и наемници от Швеция, от САЩ и от други страни, от Хърватия, а пък на страната на опълченците се сражават православни сърби, има французи, испанци, има дори и българи, така че този конфликт очевидно скоро няма да приключи, тъй като и двете страни имат претенции за това, че техните територии са окупирани от вражеската сила.
но пък в крайна сметка мирното население вече е твърде уморено от продължаващия вече няколко месеца конфликт. Всеки ден загиват десетки мирни жители, особено на големите градове като Донецк, като Луганск, тъй като артилерийските обстрели продължават с висока интензивност. Води се една много мръсна, много тежка война информационна, тъй като практически и двете страни говорят с един и същи език, обвинявайки противника за нещата, които се случват в негативен план. Така, например, киевската власт твърди, че бомбардировките, артилерийските бомбардировки се провеждат от опълченците. Опълченците контрират с това, че няма как ние сами да разрушаваме собствените си жилища, да убиваме собствените си семейства. Но пък, може би, те твърдят така, ще дойде ден, когато на вашите ви се наложи вашите деца да се крият в подземията, както сега нашите деца не могат да ходят на училище. Така че виждате, ситуацията е наистина много тежка, много комплицирана. Във всички случаи, както вече подчертах, очевидната цел е да се вкара Русия като пряка страна в конфликта. За сега, въпреки всички подобни опити, тя успява да се държи настрани, въпреки че, разбира се, тя много активно участва с хуманитарни доставки. Пак споменавам, много доброволци от Русия участват на страната, разбира се, най-вече на опълчението. Така че този процес на въвличане на Русия, вие предполагам следите не от днес и от вчера, най-големият акт, свързан с опитите да бъде въвлечена страната в конфликта, беше с свалянето на малазийския Боинг на 17 юли. Боингът падна на територия, контролирана от тогавашното опълчение. Веднага, още същия ден, следващите няколко часа, световната преса гръмна за това, че всичко това е дело на опълчението, което с някакви техни средства са свалили този самолет, летящ над в украинското въздушно пространство. Веднага обаче руската страна и други независими източници изкараха опровержение, показаха с конкретни схеми, с конкретно следене на въздушното пространство, че по това време във въздуха около гражданския самолет е имало два военни украински изтребителя. По-късно различни анализатори представиха доказателства, че именно тези изтребители са свалили гражданския самолет, като са стрелили основно в кабината, като по този начин се обяснява и липсата на всякаква реакция от страна на пилотния екипаж, който е водил този полет. Разбира се, информационната война продължава. Русия непрекъснато иска нови разследвания по случая. От другата страна, нещата вървят много бавно, въпреки че всичко е достатъчно очевидно. Но фактът е, че свалянето на този самолет беше основният повод, за да се въведе първият кръг от санкции срещу Русия. Това бяха санкции, ориентирани най-вече към най-близкото обкръжение на президента Путин. Беше забранено на много функционери от руската политическа класа да пътуват в Западна Европа и в САЩ. Бяха замразени евентуални потенциални техни банкови сметки. След това
Последва втори кръг на санкции, когато под ударите попадна и част от големия бизнес. Знаем, че в момента големите руски корпорации се финансират основно на западните капиталови пазари, тъй като там стойността на кредита е значително по-ниска, по-подходящи, по-лесни са условията за получаване на такива кредити, за рефинансиране. Всичко това беше прекратено в едностранен порядък, именно по отношение на големите руски корпорации, основно с държавно участие. След като бяха направени тези първоначални стъпки от страна на САЩ и съюзниците в Западна Европа, Русия отговори със свои контрамерки, контрасанкции, като запомнящите се стъпки са тези, че беше забранен вносът на селскостопанска продукция от западноевропейските страни. Това силно удари по земеделието на Полша, на Италия, на Франция, на Испания. За сега тези загуби се оценяват на около 40 милиарда евро в рамките на Европейския съюз. Това пък, разбира се, беше добре дошло за някои от традиционните партньори на Русия, като Турция, като Южна Америка, които веднага активизираха на Китай, разбира се. Китай, да речем, увеличи с около 25% в последните месеци износа си на такава селско-стопанска продукция в посока към Русия. Да речем пък Сърбия, която отказа да участва в тези санкции, също получи огромни преференции, дори в последното си посещение в Белград. Президентът Путин обеща на всички потенциални фермери, които желаят да работят изключително за руския пазар, да бъдат напълно финансирани от руски банки за съответно производството и реализацията на своята продукция. Така че конфликтът в Украйна продължава. Както вече споменах в началото, в момента ситуацията и състоянието на украинската икономика е изключително тежка. Наблюдава се рязък спад, девалвация на украинската гривна. Преди събитията 1 долар се равняваше на 8 гривни. В момента съотношението е 1 към 16. Така че имаме двукратна девалвация. Съответно, по искане на Международния валутен фонд, в рамките на съглашението от програмата Standby за Украина, бяха рязко увеличени цените на социалните услуги, бяха отменени много от преференциите за пенсионери, за социално слаби, за деца и ученици и студенти. Така че в момента, между другото, в Киев пребивава поредната делегация на Международния валутен фонд, водена от нашия сънародник, господин Георгиев. Опитват се да помагат на Украйна, но очевидно, че нещата са достатъчно влезли в една спирала на непрекъснато падане, тъй като, както вече споменах, зависимостта на украинската икономика от руската е твърде силна. И сега с рязкото прекратяване на тези взаимни контакти, практически голям брой предприятия, фирми, компании губят своя естествен пазар за реализация на продукцията. Очевидно е, че Европа не желае да, а и няма как да приеме украинска продукция, тъй като тя не е на необходимото ниво, стандарти, не покрива високите стандарти за качество на Европейския съюз. От друга страна, Украйна би могла да произвежда единствено и само селско-стопански продукти, но Европейския съюз също е достатъчно добре, достатъчно
произвежда достатъчно високи обеми от същите продукти, така че ситуацията е патова. Като че ли европейските политици вече осъзнават, че са влезли в една игра, в която трудно биха могли да излязат с чест, но в крайна сметка такива са актуалните позиции на всички играчи в този наистина много тежък и много труден за коментиране конфликт. Благодаря ви, уважаеми старейшини. Ако имате някакви въпроси, бихте могли да ги заведете и да коментираме. Благодаря още веднъж. Чухме една много интересна беседа, която трудно можехме да намерим човек, който така да се отнесе компетентно събитията, актуални събития в Украина от последните години, отива към ден. Очевидно, с колегата Хитов така, има такава богата информация и ние по край него така доста така нови неща научихме, които ги няма нито в пресата, нито в шоуто, нито по телевизията, нито в радиото. Тъй като обикновено официалната информация е целенасочена. Обикновено е целенасочена. Така че ще възникнат много въпроси, но ще моля да кажа деловитост, тъй като достатъчно добре. И сега, при мен възниква следния въпрос. Полска България, а освен още и много други Българии, на тези територии, на които сега се водят тези събития, дори в литература се пише, че български така, държави е имало от Молдова до Байкал. Сега не е ли така, при това положение българското население, наречено последствие татарско, тъй като тогавашна България е била на тези територии ислямска държава, и затова се нарекли българите татари. Не е ли преди малко това население, като имаме преди тези исторически условия? Благодаря. Така. Заповядайте. Благодаря. Аз познавам положението в Украина от медиите, а икономическото положение познавам, понеже следя от оригинал взаимоотношенията между Украина и Валутния фонд. Споразумението, което беше включено през април, първия преглед, който беше направен през август и сега втория преглед. Положението на икономиката е много тежко, а рестриктивният характер на споразумението, ръководител на групата е българин Николай Георгиев, се казва. И аз вчера дъщеря ми се завърна от чужбина и каза, че не е им бивш със студент. Най-елементарен, най-посредствен е бил, с нищо не се е очертавал, но момчето явно умее да слуша. Много-много да говоря, но ще задам няколко въпроса и ще бъда кратък. При нас ли е завършил? Да, тук. Планиране е завършил. Николай Гибриев се казва. Така, имам няколко въпроса. Според мен, в самото начало, Югоизточна Украина вероятно щеше да приеме федерализацията, както беше обявена, но сега тя в никакъв случай няма да я приеме след изкопаната дълбока пропаст в резултат на случилото се. Как мислите вие? Но няколко въпроса записвайте, ако искате. Вчера
Горбачов, беше публикувано едно изявление на Горбачов, в което той поставя вината, отговорността и по-скоро вината еднакво и на едната и на другата страна. За него опълченците, Русия е толкова виновна за това, което става, колкото киевското правителство на преврата Джиите и Западът. За мен това е безобразие. Вие как смятате? Друг въпрос. Очакваше се, че Харков също ще се надигне от горната част на източна Украина. Имаше някакво раздвижване в началото, но успяха да го смачка. Защо? Друг въпрос. В началото на септември армията на преврата Джиите, която започна офанзива за да смачка опълченците, случи се обратното, тя беше в паническо бягство. И по мнение на опълченците, те са могли без особени усилия да стигнат дори до Днепър, но Минското споразумение, в което решаваща роля изиграе Русия, ги е спряло. Някой смята, че това е било грешка. Как смятате вие? Друг въпрос голям. Имаше ли Путин друг избор? Според мен нямаше. Как мислите вие? Друг въпрос, най-нов от онзи ден от посланието на Путин. То съдържа много интересни неща, но едно от тях е опрощаване на избягалите инвестиции от Русия, ако се върнат. Никой няма да ги пита откъде, защо, как. Амнистия. Как смятате, че то се посреща в руското общество? И последното, как оценявате ходът на Русия с Южен поток? Защото той е свързан, макар че големия театър на войната, на връждуването, на връждата е Западът начало с САЩ и Русия. Украина и украинския народ са едни жалки шпионки, с които си играят в този огромен сблъсък, но те ще сърбат попарат. Благодаря ви, беше ми интересно. Сега аз предлагам за них отговори, да се говорят просто, че знаете много. След това да видите. Благодаря за въпросите за тази много. Най-напред, започнем отзад напред. По повод на Южния поток, очевидно е, че Русия се умори от нашите непрекъснати повъртания, което пък дойде така твърде добре по повод на отношенията Русия-Турция. В момента се провежда една много активна политическа сувалка за привличане на Турция в големия геостратегически проект Евразес, като разбира се турците също подават сигнали, че са готови, че биха поели по такъв път, особено след като вече десетилетия наред чакат за членство в Европейския съюз. И именно според мен това беше един първи жест от страна на Русия по повод на тези изключително близки стратегически отношения в бъдеще с Турция в рамките на този голям проект Евразес, за който вече споменах. Пак казвам, Ердоган и неговата партия също се умориха от тези непрекъснати опити да бъдат свалени. Не случайно, точно в дните на посещението на Путин в Турция, Ердоган направи едно много рязко изказване, което имаше горе-долу следното съдържание. Той каза: не успя поредната цветна революция при нас, което пък дава перспективи на Турция да се развива в една положителна перспектива, в едно
така положително направление, за разлика от всички страни, които пострадаха от подобен сценарий. Тук той спомена Египет най-вече и Украина. Така че във всички случаи Южният поток, той така или иначе ще се състои, но под малко по-различна форма. Газпром вече официално обяви, че политиката му вече за доставка на природен газ на граница на Европейски съюз, а оттам насетне всеки, който желае, би могъл да дойде да си натовари конкретните количества по тръбата. По повод на обявената амнистия за капитали, които така иначе са изнесени в огромни количества, числото тук, според различни оценки, се колебае от 1 до 3 трилиона долара. Разбира се, това едва ли ще бъде така процес, който би могъл да завърши в съвсем кратки срокове, тъй като не трябва да забравяме, че бизнес елита на Русия вече се е интегрирал достатъчно успешно, достатъчно добре в световния, глобалния финансов и бизнес пазар и съобщество, така, общество, така че ще е трудно да бъдат обявени, да бъдат убедени тези огромни капитали да се приберат в страната, още повече, че в крайна сметка всеки капитал търси практическо приложение с печалба съответно. Т.е. ако няма достатъчно интересни проекти народна земя в Русия, трудно можем да накараме определен капитал да се премести, да речем, от Лондонското сити в Москва или в друга зона. И в тази връзка е интересен проектът, който беше анонсиран буквално миналата седмица, по повод на това, че Крим се превръща в свободна икономическа зона. Друг е въпросът доколко сериозен е потенциалът на Крим. Да не забравяме, че там живеят около 2,5 милиона население, което едва ли може да създаде ефективно приложение за инвестиции на такива огромни суми от порядъка на няколко стоти милиарда или трилиони долари. А по повод на въпроса ви за това дали Путин имаше избор по Украина, определено той нямаше такъв избор. Той беше принуден да реагира според събитията на момента. В никакъв случай той не желаеше да участва в всичко това, което се случва. И най-ярък пример в това отношение беше нежеланието му да изпраща официален представител на подписването на тези съглашения между опозицията и президента Янукович на 21 февруари, когато всъщност се случи и преврата в Киев. Но пък той ясно подчерта и го направи достатъчно категорично и на последното голямо събитие в Бриксбен, където той каза, че разбира се, ние не участваме пряко в конфликта, но ние няма да позволим на когото и да било да се подиграва с интересите, стратегическите интереси на Русия и с интересите на местното население, което се само идентифицира като руско, като част от руския свят, като руски мир. А и речта му в Сочи преди това. Точно така, да. Сега, Минското споразумение дали е грешка? Във всички случаи, вече споменах, хората се измориха, не могат повече да живеят в едно такова състояние, когато не се получават пенсии. Знаете, че в буквално преди две седмици Порошенко, президентът, обяви, че спира всякакви плащания на пенсии за жителите на източните региони, които са под контрола на Донецка и Луганска народна републики, въпреки че строго погледнато държавата, украинската държава е само разпоредител на тези средства. Тя не е собственик на парите на гражданите.
Но във всички случаи от много месеци хората не получават никакви доходи и единствената възможност, шанс по някакъв начин да се издържат, това са хуманитарните доставки, които периодично пристигат от Русия. Да не забравим и другото, че практически половината от населението на тези региони в момента се е разпръснало в други части, най-вече на Русия, и има, да речем, две трети от напусналите региона са на територията на Руската федерация и една трета от хората пък са вътрешни бежанци в Украйна. Така че всеки вече мечтае и желае за някакво споразумение. В крайна сметка има чисто обективни икономически обстоятелства, закономерности, вие споменахте за тях, които рано или късно ще доведат до това, че киевският режим ще даде заден ход и дори може би ще бъде обект на поредния майдан, който ще бъде организиран. Така че дали е необходимо сега да стрелят оръдията или да се изчака просто нещата да си дойдат на местата от само себе си, както се случи, да кажем, в Египет, където дойдоха най-напред крайните фундаменталисти, а след това под напора на народното недоволство те бяха принудени да се оттеглят. Именно в тази връзка, според мен, се движат преговорите. По повод на Харков, там също имаше опити за народна революция, но не знам по какви причини там вече реакцията... Да, те го раниха, но там пък ставаше въпрос за лични такива противоборства с министъра на вътрешните работи Арсения Ваков. Така че този кмет не беше част от съпротивата. Съпротивата беше в посока на други сили, които бяха принудени, след като бяха прибрани в затворите на местните служби, бяха принудени да напуснат Харков и практически там не се получи този потенциал за по-нататъчни действия. Очевидно, че все пак централното правителство беше решило, че трябва да се храни за себе си Харков, тъй като ако беше решило същото за Луганск и за Донецк, както вече нееднократно така и подчертавах и намеква в определени ситуации, те можеха да задържат тези две области в състава на Украйна. Вие споменахте, че действително в началото на всички тези събития исканията на хората в източните и южните региони на Украйна бяха именно за федерализация, за по-широки права на местните органи за самоуправление, което, разбира се, не беше прието от централната власт. Напротив, бяха изпратени танковете, самолетите бомбардираха централните части на големите градове, загинаха много хора и сякаш всичко това се правеше целенасочено, за да се създаде една неприязан у населението, което веднъж завинаги да намрази от дъното на душата си онези там другите, които пребивават в киевските кабинети. Пак казвам, че народът долу в низините не желая такава война, не желая такова противоборство, тъй като взаимоотношенията на чисто битово ниво са изключително преплетени, тясно свързани и е голяма трагедия, да речем, ето да речем, моята тъща е от Луганск и всичко това се отразява много тежко на съдбата на цели семейства, на цели фамилии. Вие попитахте за реакцията на Горбачов. Да не забравяме все пак, че в лицето на Горбачов Западът разглежда една институция, която способства за разрушаването от тяхна гледна точка на империята на злото. И това, което казва Горбачов, все пак е един достатъчно добър знак,
тъй като той не би могъл да отиде и в по-крайна позиция. Въпреки, че по време на честванията за Берлинската стена около началото на ноември месец, той съвсем конкретно подчерта, че всичко, което е направил Запада с последните две десетилетия, всъщност е отмятане от договорености, постигнати в началото на всички тези промени. Знаем за това, че НАТО, Съединените американски щати и въобще западната общност в началото на големите промени в Източна Европа обещаха и поеха ангажимент НАТО да не се придвижва на изток. Това се случи и сега, когато практически НАТО влезе в Украйна, която в съзнанието на руснаците е част от тяхната сфера на влияние, руснаците не можеха да не реагират. Да не забравяме, че около 25-30% от днешното население на Русия са етнически украинци, а същото се отнася и за Украйна като държава. Там руската етническа група също наброява горе-долу около една трета от общото население на страната. И в тази връзка ситуацията действително е комплицирана. По повод на вашия въпрос, професор Стоянов, за татарите, които са... На някого ще си пълнили на тези територии, но малко се остана. Да, разбира се, но във всички случаи татарите в Русия са много добре интегрирани. Те са една от уважаваните етнически групи в тази многонационална страна. Днешното руско ръководство провежда една политика на интеграция на всички етнически малцинства. Това също много добре се видя около събитията в Крим, където въпреки резервираността на местните, на кримските татари по отношение на присъединяването към Русия, официалното руско ръководство запази един достатъчно така сдържан тон, направи много отстъпки, направи много жестове в посока по-нататъчно интегриране на това население в състава на голямата Руска федерация. Така, ако има други въпроси... Да. Според вас, легитимно ли от една страна, легитимно ли е присъединяването на Крим към Руската федерация, и от друга страна, легитимна ли е днешната украинска власт, доколкото според някои тя има за основа един въоръжен държавен преврат? И вторият ми въпрос, ролята на чуждите външни сили в украинските събития, имам предвид главно Съединените щати и Русия. По повод на легитимността на присъединяването на Крим към Русия, смятам, че най-коректният подход е да се обърнем към вече съществуващите практики, това, което се е случвало някъде в света, в Европа, може би, да се търсят конкретни примери в това отношение. И поне за нас, като че ли най-близък е вариантът на Косово, когато след един конфликт с централното правителство в Белград, косовският парламент, без дори да задава въпроси и да провежда референдум по отношение на евентуална по-нататъчна държавна структура, изграждане въобще на такава структура в посока населението на тази област, Косово и Метохия, след като там нещата бяха поставени по този начин и след като Косово получи правото да се самоопредели, може би, използвайки този прецедент, трябва да го приложим и към Крим, където действително населението в огромната си част, преобладаваща си част, желаеше присъединяване към Русия. Това присъединяване то го реализира чрез референдум
общонароден референдум, който референдум по-късно беше потвърден и от легитимен парламент. Тоест този парламент беше избран през 2010 година. Този парламент беше напълно легитимен, той беше представител на целия кримски народ. Така че ако разглеждаме нещата от тази гледна точка, то действително би трябвало да приемем факта на волеизявлението на този кримски народ, който пожела влизане в състава на Руската федерация. Още повече, че в основните основополагащите документи на ООН ясно е подчертано, че решенията, волеизявлението на отделните етнически групи са с предимство, с преимущество по отношение на централната власт и мнението на ръководството на страната, в която тази етническа група е пребивавала. Но Западна Европа одобри Косово събитията, а на Крим не искали одобри. Ами ето, аз точно за това говоря. Да, ако тръгнем от този прецедент, би трябвало да спазваме едни и същи процедури. След като в един случай е възможно, значи и в другия случай би трябвало да е възможно. Такива случаи са достатъчно много на брой. А по повод на легитимността на киевската официална власт, пак казвам, това беше държавен преврат. Имаше достатъчно ясно очертана конституционна процедура, според която президентът можеше да бъде свален от власт. Тя в никакъв случай не беше спазена. Аз мога да ви кажа, че например в тези дни, 21 февруари беше петък, 22 февруари, когато Янукович от Харков обяви, че очевидно се върви към смяна на държавната власт, с което той категорично не е съгласен. В неделя сутринта, когато отворих сайта на президента на страната, там все още се виждаше лицето на Янукович. Към обяд вече сайтът беше блокиран и след обяд на същия този сайт той беше обявен за държавен престъпник. Така че когато говорим за такъв род смени на властта, очевидно става въпрос за не до край изчистени от правна гледна точка действия. Другият въпрос е как всички тези действия ще бъдат възприети от световната общественост. След като великите, големите сили са казали, че приемат преврата, ние в общи линии едва ли можем нещо да променим и остава само да си говорим тук в тесен кръг. В общи линии това са нещата, свързани с... Може би този въпрос така подказва и друг въпрос. Ако някой не отнеме на нас добро и ние се възстановим, как ще бъде оценено това? Зависи от мен от точка. За мен беше много интересно това, което чух. Ясно е, че ние от люди много близко събитията в Украина. Той може би недооцени един момент, че сега специалистите по Украина са толкова, колкото са специалистите по футбола. И като знаеш, че всички сме специалисти по Украина, да подберем неща, които изцяло не знаем. Това е много работи знае, които ние не знаем. Въпросът е как ще ги ситуира. Аз взявам думата по два въпроса. Първият. Няма нищо общо с темата. По молба на професор Коста Габровско, аз трябваше да кажа две стрички пред Митко. За академик Евгений Матеев. Той пусна една шайба и разговаряхме точно половин час. И като си тръгна, ми пръчи филма. Аз предлагам съгласувано с ръководството на дружението да си видим от старейшините кой какво има да каже и ще уговори Митко да го запише. Ясно ли? Чакай,
всеки от нас, най-голямо удоволствие. По различни поводи има какво да каже. Например, да му предложи да интервюира нашия професор Николов, защо едно време отказал да стане министър на земеделието. И има какво да каже. Защо е отказал да стане министър на земеделието, след като му казаха демократите. Така, това е страничният въпрос. Ще свършим една изключително полезна работа, тъй като тук колегията знае много интересни неща, които никой не ги знае и трябва да се запечатат на лента. И Бомбър, и Видимов, и прочее. Толкова това въпрос. Сега поразрешите за няколко минути да допълня аз това. Някой питаше, имало ли България на територията на Украина. Нали? Ами в Украина е гробен брат за селището, Мале, Перепищен. Нали така? Кой говори това щомката? На българската държава, нали? Гробът е там, Метоград. Това, аз съм, може би, един от малкото, който последните 10 години е бил 20 пъти в Украина. 20 пъти. От 2000-та до 2010-та. Да, много знам нещата. Искам да ви кажа, че българското присъствие в Украина е много силно въз основа и друг път съм отказал на 5К. Първото е Коврат, второто е княгиня Олга. Една племеница на Симеон, някъде към 9 век, пред която украинците се предкланят, тъй като има огромни заслуги. По-нататък има един голям паметник, третото кръст са Кирил и Методий, които са под нивото на Олга. Четвърто е Киприан, който има огромна роля за украинската и руската църква, пето е Кръстороковски. Първи е премиер на Украина, 4 години, на съветска Украина. За съжаление, шестото и седмото са нещастие за нас. Кои са? Ами отиде един, как се казваше, Кристиан да беше, Евгений да... Може да не биваше да отима. И накрая по брат. Така за победителката. Сега, искам да отговоря само на въпроси и отговори на два, три въпроса. Единия. Аз съм съгласен с професор Ангелов, но имам една корекция. Руският президент държи отворена вратата за участието на тези две републики в една от мужа федерация. Не е затворена. При какви условия обаче? Ако това е Украина, която не мога да е плат, да, на щатите. Ако това е федерация, както ние разбираме, не както ние. Ако това правителство, всичко е възможно, е дружелюбно към Руската федерация, възможен и другия вариант, макар че е по-малко вероятно. Политиката всичко се случва. Това е един въпрос. Втори въпрос. Много трудно да се даде отговор на следния въпрос. Каква е разликата между украинския национализъм и фашизирането? И фашизирането. Доколко е? Каква е конфигурацията между силния национализъм и фашизирането? Тъй като конфигурацията е различни въпрос на оценка на преценка. Аз, например, когато Чекарков не възстана, защото има старо я. Национализма в Карков и областта е много по-силен от това в Донецк и Луган, защото там го няма. А да ми напомня, Карков беше столица на Киев за 34-та година. И заради национализма преместиха столицата от Карков, нали, в Киев. Още две неща имам да кажа. Вижте какво. Имаше ли право президентът Путин за Крим? Нямаше ли право? Ако той не беше направил тази стъпка, мога да кажа, че наполовината беше закрил Русия, Руската федерация.
Има един италиански журналист, аз съм изготвил една книга за Украина, съм публикувал старта, който по разписание ден по ден разказва каква злостивия американците е пътувала 14 дни преди, нали, руснаците да сложат ръка на Крим, какво ще да стане? Огромна потиля. Крим не. Половината Украина. Крим е половината Украина. Аз знам тук за инвестициите дали Крим има потенциал. Вижте, в Крим е Русия. Само инвестициите са в Крим, тя са в Русия. Там нататък няма, нали, проблеми. Много интересно да се види, той решението за Крим е ситуационно. Нямаше стратегия, нямаше замисъл. Или американски стават с 14 дни, или трябва да стане руска. И тя предлагаха за бойници, за да блокират украинските бази, да не излезат войниците, за да стане всичко мирно и тихо, и цялата демократия да го присъединиха към Русия. И аз умеря да казвам, сега ще повторя. Ако Крим, макар и неконституционно е даден на Украина, Севастопол никога не ги обава. Нали, пуката на Хрущов и по-късно за 92 година Севастопол не се годи, той беше федерален град и беше извън Крим. Значи, те са народните би се да се знае. И накрая, аз казвам, че Митко, ако има близки в Украина, ще ми каже две срещи. Какво е въздушите на украинците? Въздушите на украинците. Вие нямате представа как се преобърнете хората. Аз и преди два дни съм говорил с Украина. Преди месец съм това прилича на нашите пиене 1875 година при съединението на България. Както един полк от 15 на сръбската 5-6 дни, така и тие сега са подивени от национализъм. Аз да не на мои колеги. Дига телефона за първата и вика, Успа не е, не е права! Не съм чакайте да говорим, аз да питам как. Успа не е права! Дигам телефона на една българка, която е изцелена от Крим. И не знае български, аз ще изпокрим и бъдам. Успа не е права! Не съм чакайте да го говорим, чакайте да видим. Аз искам да... Ужас! В момента национализма такава степен не завладява една огромна част от Украина, че не можем да си представите. Разбира се, уния от Николая, като питам ви сега, там за тъпо ви говорим. Али да говорим на руски, ама пишем на украински. Защо? Защото това е положението. По заповед, напишете една молба, трябва да на украински, макар че има това, че пишеше с 9 грешки. Така, мога да си подпиша. Три четвърти от украинците, не знаят украински. Да. Или ако го знаят, го знаят един град, като трябва. Литературно не го знаят, това е време. Мога да ви кажа колко го знаят и 66 и 7 и колко го знаят сега. Но това е друг въпрос. Мисля, че ако има руска намеса, трябва да сме наясно. Цивилните, които в Крим блокират, нали, американската армия, да не пуснат военните да излезат, по формата на цивилни. И разбира се, не съм съгласен, че има кой знае колко доброволци. Обективната информация казва, че има 5-6 хиляди доброволци от Русия, които, разбира се, не са миньори, сигурно са доброволци и чеченци и други са военна подготовка. И това мултиплицира техното присъствие там, когато имат един опитен трябва да каже не така и иначе, тя помощта, нали, се мултиплицира. Е това, което ме да кажа. Професор Ликов, не, едно уточнение. Аз не съм питал дали има българска държава. Плоска България е два от най-големите държави на тези територии, най-силни. Коронавирусът го бачко открил не украинците, руснаци или българи, а германците. И наши историци подказаха, че е вярно това, за съжаление.
Но след като имало такава мощна държава, наречена България, защо толкова малко гледаше въпросът за българите в Украина? Но Украина и Гонга са различни територии, едното е Украина, другото е Украина. Киевските проблеми и участието на нашите региони в Киев е много важно, по-важно, отколкото горската България. Професор Стоянов, искам да ви кажа едно. Аз в 2005 година издадах един учебник на българската история на Украина. Обучавам студентите, днес се казва българската история на Украина. А ректорът беше историк. Историята на Украина е написана прилично до 1991 година. Историята на Украина, даже от един марксист, написана в 2002-2003, а се преди 2005, е еклектика. Той е така, он е иначе, не може да разберете това е историята на Украина. Благодаря ми са само един екземпляр съм западил с всички символи на Украина на политиката, значи не може да разберете каква е историята на Украина. Те се объркаха и не знаят на кой гласно да служат. И само историята на Украина ще бъде бандиран. Запомня, че част от историята на Украина е и българска история. Други, какво искаше думата? Един въпрос само имам. Малко време се отдели на геополитическите измерения. А те на такива в Украина? За кризата. Така е в темата, така е на последните думи в темата. И въпросът ми е свързан само с нас. До къде ли ще стигнат и какво ли ще стане за напред с гадностите на НАТО? Порошенко има изявление последните седмици, че ще прави референдум за влизане в НАТО. Меркел по този повод има изявление, че е съгласна с партньорство на Украина с НАТО, но не и членство на Украина с НАТО. И те, тия герои, Путин казва, искам 100% гаранции, че Украина няма да бъде член на НАТО. От тук нататък ми да може да коментирам. Така, във всички случаи, уважаеми старейшини, след като ситуацията в Украина стигна до толкова тежки форми на противопоставяне, като че ли ястребите в западната политика най-накрая осъзнаха, че за Русия Украина означава твърде много и че Русия вече няма накъде повече да отстъпва. И в тази връзка бяха, бих казал, дори знаковите изказвания и на Кисинджер, и на Дзержински, именно да, които се опитват по всякакъв начин да отрезвят тези горещи глави, които в крайна сметка действаха от гледна точка на тяхното разбиране за съвременната геополитика. Да не забравяме, че все пак Дзержински и Кисинджер бяха от това поколение политици, които много добре си спомнят какво представляваше Съветския съюз, какви бяха страховете на тогавашния западен свят от мощта и потенциала на тази тогава свръхсила. И именно те се опитват да вкарат този разум в главите на по-младото поколение, което все още живее от еуфорията, от победата в студената война, тъй като знае много добре, че веднага след като Съветският съюз се разпадна, изведнъж и риториката беше променена, изведнъж и въобще политиката по отношение на присъединяване на тези бивши съюзни републики беше достатъчно кардинално изменена. Така че в тази връзка, според мен, вече дойде това отрезвяване, което, пак казвам,
вкара някакъв ред в мислите на тези ястреби, които смятаха, че могат безнаказано да вървят на изток. В тази връзка, да речем, мога да цитирам едно изказване на един от добрите експерти в украинската политика в областта на военните въпроси. Той каза: нашият стремеж да влезем в НАТО е като стремежът на един третокласник да се ожени в ритуалната зала. Така че очевидно украинците осъзнаха и това, че все още не са готови към една такава стъпка. От другата страна пък достатъчно знакови фигури от западния политически истеблишмент показаха и ясно демонстрираха, че като че ли политиката по отношение на Украина е сбъркана, прибързана, изхождана от определени предпоставки, които очевидно вече не са валидни. Така че поне на мен ми се струва, че нещата ще вървят в посока към едно умиротворяване, към едно осъзнаване на реалностите, особено в условия на все този задълбочаваща се глобална икономическа криза. Очакват се едни сериозни събития в близките 6 месеца по отношение на развитие на фондов пазар, по отношение на влошаване рязко на ситуацията икономическата в САЩ, в Западна Европа вече това е факт. Виждаме непрекъснатите демонстрации, които, разбира се, имат конкретна причина за възникване, за избухване, но в крайна сметка не са случайни. И в тази връзка ще си позволя да благодаря още веднъж на професор Великов за тази много добра идея, свързана с възможността всеки един от вас, който би желал да сподели нещо пред камера, да го направи. Аз с удоволствие ще потърся контакт с всеки, който би искал да бъде записан на камера в удобно за него време. Така че бихте могли да изберете конкретните теми и да го направим наистина, имайки предвид, че именно вие сте хората, които сте живите свидетели на българския преход и със сигурност можете да кажете много неща. И точно в тази връзка, професор Великов, тъй като все пак аз съм официален лектор, не мога да вървя към крайности, но аз споменах няколко очевидни факта, свързани с да речем събитията в Одеса, където имахме изгаряне на 200 човека, около 200 човека, просто това се показваше в жив ефир. Когато имахме буквално миналата седмица една такава борса, на която показват някакъв червен компот и написано отгоре кръв на руско бебе. Очевидно е, че в момента в Украина властва крайния неонацизъм. Това се проявява непрекъснато. Ето в деня на посланието на руския президент пред двете камери на руския парламент, когато бяха изпратени терористи в Грозни с цел да саботират именно това мероприятие. Съответно, местните служби за сигурност успяха да неутрализират и да ликвидират терористите. И когато местният ръководител Рамзан Кадиров се обърна към службите с задачата, поставена на тях, да арестуват всички поповници, всички подкрепящи тези терористи, той се насочи директно и към трима действащи депутати от украинския парламент, които едно към едно подкрепиха терора в Русия, подкрепиха действията на тези терористи и демонстрираха съпричастност, приятел, т.е. по линия на финансиране, по линия на логистична подкрепа. Така че във всички случаи този национализъм, който се наблюдава в Украина, той е действително краен. Той разяжда украинското общество. Той има единствената задача да разедини, да скара поне за няколко поколения напред украинци и руснаци. Както между другото,
това е постигнато по отношение на връзките между поляци и руснаци. Да си припомним, че веднага след Първата световна война, когато Полша получава независимост, тя е най-яркият противник на Русия в рамките на гражданската война, която тогава се провежда, и тя е страната, която най-жестоко се показва най-жестоко отношение по повод на пленените по това време красноармейци, попаднали в полските концентрационни лагери. Така че очевидно тази политика вече е достатъчно добре обработена. За Баби Яр можете ли нещо да кажете? Баби Яр, всъщност, това е нещо, което просто се знае от историята. По време на окупацията... Това е публиката, широката малко знае, според мен. Да, по време на окупацията на Украина, в определен момент е взето решение в Киев да се екзекутират, да се ликвидират всички евреи, които са населявали тогава града. Тази задача е предоставена на местните националисти, които се справят с удоволствие и го правят с ясното съзнание, че те така разсъждават, че го правят за бъдещето и за благото на Украина. И действително в момента украинският национализъм е твърде шокиращ от наша гледна точка. Ние не можем да си представим подобни порядки, подобни взаимоотношения в рамките на българското общество. И просто е жалко, че в 21 век в центъра на Европа е възможно такива сили да имат място за развитие и да имат обществена трибуна. Но това се спонсорира, това се подкрепя от пряко заинтересовани страни, като Полша, като Канада, като САЩ, за съжаление. А вече Европа, Западна Европа е по-скоро вторичен играч в цялата тази геостратегическа битка на интереси. Какво бихте казали вие, бихте ни разрешили подробности, каква е ролята, същността и ролята и мястото на всеки еврейската секта Руно Укро в събитията в Украина? Аз мисля, че тази секта има определящо място в създаване на цялата тая атмосфера. И трудните, ако ние просто работим и жертви не трябва на това вижте, бъде много по-полезно да си взимат по-правилни решения и практически решения по-нататък. В цяла Европа. Руно, що е то? Така, в допълнение на този въпрос, не след като политиката на тези нови управляващи в Киев антиеврейска по същество била и продължава да е, защо Израел не включи твърди пъти на това отношение? Коломойски е също еврей. Не съм на той. В общи линии основните политически играчи, които ръководят и контролират политическия живот в страната, са представители на този народ, световен народ. Сега, аз бих се въздържал от някакви по-дълбоки коментари в тази връзка, но във всички случаи участието на Израел като държава беше доста противоречиво във всички тези събития, тъй като от една страна местното население, особено в Одеса, беше подложено на активен геноцид, дори такава дума може да се използва. От друга страна обаче, очевидно, че
конкретните тактически интереси на този западен алианс, в който влиза и Израел, са насочени към подкрепа на всякакви антируски сили. Това беше основният тренд, основното направление на тази революция. Така че очевидно е, че всеки, който беше готов да подкрепи по някакъв начин това антируско движение, беше добре дошъл. Постепенно виждате, че нещата започват да се изчистват. Така наречената партия Свобода, радикална партия Свобода, не попадна в новия парламент на Украйна, въпреки че отделни нейни представители минаха през ситото на мажоритарните избори. Лидерът на десен сектор Ярош също вече парламентарист, но пак казвам, може би вие искате нещо добавите по повод на тази група, която активно поред вас е участвала. Лично аз все пак си мисля, че основният заряд дойде от западна посока, особено да не забравяме, че някъде към 10 декември се проведе една знакова среща между тогавашния президент Янукович и представителката на държавния департамент, която посети по това време Киев, Кондолиза Райс, мисля. Не, как се казваше вече? Кондолиза Райс. Така, приемаме, окей. Нулан, точно така, нулан, да. Фактически на тази дата, по време на тази среща, на Янукович ясно му беше казано, че ако провежда политика, която не се харесва на западната общност, той ще остане без парите си, които са депозирани някъде в определени банки. Това ясно може да се види, защото след тази дата Янукович тръгна на сериозни компромиси. Той практически се съгласи с абсолютно всички искания на опозицията и практически на 21 февруари той просто дигна белия флаг. Така че това беше средството за оказване на натиск, което средство беше очевидно най-ефективно в цялата тази история, поредица от събития. Всичко останало беше по-скоро театър пред публиката, включително и разстрела и от двете страни, както на милиционери, така и на случайни митингуващи. Тоест, да, може би някои групи са били конкретни изпълнители на определена част от този сценарий, но пак казвам, всичко беше решено в момента, в който на Янукович му беше показано, че той и неговото семейство имат достатъчно сериозна перспектива да загубят всичко, което са натрупали до момента като финансови средства. Да не забравяме, че сега, когато официалната украинска прокуратура чрез Интерпол се опитва да арестува Янукович, Интерпол отказва да съдейства на тези опити на официалната украинска власт. Така че аз това мога да коментирам. Ако вие желаете нещо да добавите, бихте могли да го направите. Да. И според водещи американски наблюдатели и анализатори, всъщност на щатите не им пука за Украина и за украинците. А не само за Украина и за Украина. Стратегическата цел е в Русия да бъдат разкладени нещата и крайна сметка да бъде съборен режима на, както се изразяват, на Путин. Така, при тази стратегическа цел ние сме свидетели на един наш финансов натиск спрямо Русия. Това е безспорно. Вижте човек, който е по-близо до нещата, в този регион, как оценявате?
този натиск може ли да доведе до някакви по-значителни компромиси от страна на Путин? Имам предвид това, което става на финансовите пазари за водещите руски компании. Те са лишени всъщност от достъп до такъв ресурс. Това, което правят американците чрез натиска към ОПЕК, главно към Саудитска Арабия, за продължаване предлагането на нефт и динамичното смъкване на цената на нефта, отражението вътре в Русия, с нощи Ченч бюрото обяви за 54,28 рубли за 1 долар и тренда очевидно ще бъде в тази посока, както тренда при цените на нефта е в посока на снижаване и при най-екстремните прогнози може да очакваме в началото на годината падане до към 400 няколко долара. Изтичане на капитали над 100 милиарда долара и прочим. Наистина всичко това ражда и инфлация, и проблеми за социално чувствителните към тази обстановка групи от население, въпреки обещанията за индексации на пенсии, на заплати в публичния сектор. Вие, извън това, което е официалната информация, декларации на администрацията на Путин, улавяте ли някакви елементи на опасност да се отиде към компромиси от страна на администрацията на Путин? Така, трябва да го кажем директно, че след кримските събития, когато Русия отказа да приеме гледната точка на Запада и когато за първи път от повече от 15 години на американските военни стратези им се наложи отново да манипулират с ядреното куфърче, тогава на високо ниво беше решено Путин и неговия режим, както се изразявате, да бъде отстранен и съответно на негово място да дойде по-приемлив за Запада вариант. Сега, във връзка с това и се предприемат, вие вече споменахте много от стъпките, които така им, че се случиха в последните няколко месеца. Фактът обаче е, че нещата са отново твърде многопланови. От една страна, Русия в последните 20 години се превърна в съвсем ярко изразен суровинен придатък на глобалния свят, на глобалната система за разделение на труда. Специализираща се Русия основно в износа на петрол и газови продукти. Това за нас е очевидно. Така че със всяка следваща година бюджетът на страната формира по-голяма част от своите приходи именно от нефта и газа, като този тренд се наблюдава много отчетливо за всичките 20 години от развитието на страната. Това обаче е била тенденция и в последните години от съществуването на Съветския съюз и много голяма част от руските икономисти смятат, че именно падането на световните цени на петрола по това време е една от основните причини и зарухването на Съветския съюз. А всъщност, ако се вгледаме по-внимателно в движението на цените на петрола, ние ще забележим и едни ярко изразени цикли на развитие на тези възходящи и след това нисходящи трендове по ценообразуването на този род продукти. Тези трендове, тези цикли са в една такава периодичност от около 13-15 години. Така че според някои специалисти в Русия конкретно,
Ние не можем да говорим само за конспиративни такива действия на определена група от хора. Ние говорим и за съвсем обективни предпоставки за падане цената на петрола. Да си припомним, че за последните няколко години в САЩ беше постигната почти пълна независимост от доставките на външен петрол. 9 милиона тона барел вече се произвеждат в САЩ, което практически ги прави трети производител в света след Саудитска Арабия и Русия. Така че шистов газ, за който ще се плащат и първо с други... Да, шистов петрол, да. Ние говорим в момента за реалностите. Тоест, САЩ се превръщат в суровинно независима държава, която практически дори се очаква до 2-3 години да се превърне в нетен износител на петрол. Така че това са достатъчно обективни тенденции, свързани с движението на петролните цени. От друга страна пък това дава шанс на подръжниците на тезата в Русия за това, че е възможна стратегия на импортозамещение, т.е. замяна на вносните продукти с местни. До сега очевидно това не беше възможно в условия на непрекъснато растящи цени на петрола. Сега вече импортозамещение се превръща в официална държавна стратегия. Основен нейн популяризатор е същият този академик Сергей Юрьевич Глазев, който е един от най-близките съветници на президента Путин. И тук има много дискусии, тъй като трябва да се има предвид, че Русия дори не е тази страна, каквато беше Съветския съюз преди 20 години. Населението е само около 150 милиона човека и разпръснато на огромна територия, на една осма част от земната суша. Така че това импортозамещение може да се случи само по определени позиции, стоки, но във всички случаи Русия сама едва ли би могла да постигне това технологично разнообразие от произвеждани вътре в страната продукти, без да ангажира страни, да речем като Турция, като Япония. Много активно се говори за това, че Япония е потенциален кандидат за евразийско сътрудничество, за евразийска интеграция, заедно с Обединена Корея, Северна и Южна Корея. Тук за Китай не се коментира, тъй като Китай е достатъчно самодостатъчна икономика и в рамките на бъдещите тенденции, свързани с деглобализирането на съвременния свят, се разглежда достатъчно сериозно една такава перспектива за икономическо обединяване, включване на тези на пръв поглед достатъчно различни икономики, отново посочвам Япония, две Кореи, Турция вече. Турция окончателно се насочи към интеграция с Русия. Във всички случаи вътрешните коментари в Русия са достатъчно красноречиви. Голяма част от населението е готово да подкрепи и по-нататък Путин, но пък така наречената либерална част от икономическия и политически ландшафт държат на по-нататъчно задълбочаване на сътрудничеството на връзките с западния свят. Очевидно на тази почва ще има и някакви по-нататъчни стълкновения, може би дори. Но в крайна сметка, само това да кажа накрая, Русия вече не е това, което беше Съветския съюз, за съжаление. Може би вече да... Да, добре. Сега, безспорно е, че става дума за най-важния съвременен геополитически проблем. В американската литература пише, че
След 1999 година Съединените щати са изработили нова стратегия на национална сигурност, която е било записано, че бъдеще православието и Руската федерация трябва да бъдат унищожени. На Запад е поле. До къде е Запад и откъде започва Исток? И ние казват, Западът беше до там, до където беше капитализъм. И до където започва социализъм. Други казват, о, не е така. Западът е бил до там, до където беше капитализъм. И Исток започва и е там, където е православието. Така че, Его казваше до Урал. Така, Его беше един от европей, старите националисти и европей, който казваше Европа от Атлантика до Урал. А Горбачов го допълни Европа от Атлантика до Владивосток. Като че ли руската така култура и економика е била свързана винаги главно с Европа. А не с Азия, макар че по-голяма част на Русия е в Азия. Но пропусти, които провежда сега Запада под нашите глава на Съединените щати, че най-тъжки проекти те са добра сега. Колко не беше? На това от Шир. 650 км. Но Киев не е най-източната точка на Украина. Около Харков, да речем, са 200-300 км. Нищо не е това. Нищо не е това. Така. Украина е жизненно важен обект, както за Русия, така и за американци. Те са готови споразумения да се съобразят свои дело срещу Русия. Сега, резултат на това споразумение, че Запада от натиска на Съединените щати така ограничава доставките на руски газ и петрол и ние казахме от Белене, от Александрополис, от Южния поток. И всичко това го прави Турция, за което ние трябва да е благодарично от скалични наричи и от Арал тези взаимни да гледаме, като че ли Путин се отказа от Южен поток и нас тя пощаха пък да се активират, да го продължат Южен поток, да ще стане едно. Тоест, стратегията на Русия вече не да се разширява сътрудничество с Европейския съюз, а с Азия. Турция е пример, но не е само Турция. И Китай, и Индия са част от БРИКС. От тази Бразилия вече. Нощи един стажи сме съобщили, че Путин е установил и предвидил посещение в Индия, за да говорят голям петролопровод от Сибир за Индия, не за Европа. Така че европейските потоци като училище се насочат към Азия. Въпросът на живота и смърт е този конфликт между посещението на Русия и Съединените щати. Европа чувства, че губи, но за Съединените щати това няма никакво значение. Дори те са готови да развият Европа, че тези трансатлантически, търговско-икономически, търговско-авиационни споразумения, за които там да бъде по-нататък да поделим специално внимание. Така. Трябва да ви напусна, да продължи работа. Да. Тъй като сърдечно благодарим. Още веднъж благодарим на всички вас. Надявам се на нови срещи.